Ясно и во веки веков. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защото си свят, Боже наш, и затова на Тебе слава Ти отправяме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Поведи православному болгарскому народу на сопротивния даруя. Изключително съм щастлива, че съм част от тази кампания. За мен е изключителна радост и чест. И призовавам всички да пуснат един SMS на 1255. Аз искам да призова хората, които са тук и хората, които ще ни видят, да пускат SMS на 1255, да направим наистина празника истински, Велик ден, за хората, които са в нужда, за възрастните хора, за нашите майки, бащи, които им дължим всичко. Не само да направим добро за хората около нас, но да бъдем самите ние по-добронамерени. Гласувайте на 1255. Нека да направим по-достоен празник за нашите близки и за всички от тези, които наистина имат нужда от това. То е по-скоро, пуснете SMS. Да, всъщност. Добре, нека да гласуваме за доброто. Ако искате, гласувайте. Ако искате, правете какво искате, обаче пускайте по един SMS за такива хубави инициативи, за да събираме пари за такива неща. И това е. Готино е да сме добри. Преди 4 години една прекрасна идея на госпожа Манолова. Едва ли очаква, че ще има такива големи резултати. Аз радвам, че съм избран и съм имал възможността да бъда част от този екип. Едно е сигурно, че от тук нататък историята показва, че всяка година става все по-мащабна кампанията. Хората осъзнават една прекрасна идея и инициатива на госпожа Манолова, колко доброта може да има в нея. Пратете SMS на 1255 не е само да помогнете на възрастните хора, а да им покажете, че те самите имат нужда от нашето внимание. Да се включат още повече граждани, хора с добри сърца, социално ориентиран бизнес, за да можем да подкрепим най-уязвимите в нашето общество, пенсионерите, които получават най-ниски пенсии, с една по-достойна великденска трапеза. Ще има паралелно кампания, в която ще събираме и хранителни продукти, в кампанията Купи и подари, така че се надявам, че и през тази година ще достигнем до десетки хиляди пенсионери с ваучери за храна или с пакети с хранителни продукти. В предните издания на кампанията събрахме близо 1,5 млн. лева, т.е. 75 хиляди пенсионери получиха ваучери за храна, а също така десетки хиляди хранителни пакети. Двете каузи на омбудсмана, социалната кухня и кампанията за Великден по естествен начин се събраха в социалната кухня от 17 декември преди Коледа. До днес и до Великден хранихме и ще храним между 500 и 700 души на ден. Топъл обяд и топло отношение към хора, които са изпаднали в беда, в временни затруднения. Всичко това стана възможно благодарение на партньорите. Всичко тук е абсолютно доброволно и безплатно, без никакъв финансов ресурс, освен това, което е подарено от българските производители на храни, от търговските вериги. Сашо и Милен от кетеринговата фирма, които готвят абсолютно безплатно, доброволците, които идват тук и лицата на кампанията, на които искам още веднъж да благодаря, на Анелия, на Криско, на Деси,
на Тончо, на Тити, за това, че ще подкрепят и през тази година кампанията за Великден. Надявам се да стигнем до голям брой възрастни хора, които имат нужда от топла дума и от топла подкрепа за великденските празници. Подкрепете кампанията на 12.55! Хайде, успех!